от вчера. Шпионаж в полза на чужда държава е изключително тежко обвинение. Затова очаквам от следствието да представи неоспорими факти. В противен случай ще остане съмнението, че български институции са употребени в режисиран вътрешно-политически сценарий. Очаквам наистина категорични доказателства, че българската външна политика не се е превърнала в заложник на вътрешно-партийни интереси и обслужваща интересите на управляващите. Съзирате ли някакъв удар срещу вас, привикан и Живко Георгиев от стратегическия съвет към президентството? Какво имате предвид? Ами, разпитали ли се от Ашто, доколкото разбирам? За какво? По същата тема. Да. Ами, според мен, здравият разум очевидно напуска българското политическо пространство и особено управляващите. Тази теза е толкова абсурдна и нелепа, че човек даже не може и да я коментира. Но аз съм избран с гласовете на 2 милиона българи. И едни подобни твърдения и инсинуации се обидя най-вече към тези хора. Мисля, че безсилието на управляващите да се справят с тежките проблеми в страната и пълният провал на правителството в стратегически за европейското ни развитие приоритети. Шенген, еврозона, мониторингов механизъм, стратегически инвеститор. Се изражда, това безсилие се изражда в паническо търсене на враг. И в миналото, и в настоящето, така че хората да се противопоставят непрекъснато един на друг и да не могат да се обединят в търсене на отговорност за проблемите и провалите днес. Как ще коментирате, току-що стана ясно, че България получава ресор от Европейската комисия, иновациите и младежта? Значим ресор ли това? Аз мисля, че е значим ресор. Аз намеря ресорите с това какъв финансов обем от средства се държат в себе си и колко ще разпределят. Не в това въпроса. Европа има амбицията да бъде водещ фактор на световната сцена. Това е залегнало във всички стратегически европейски документи. Това не може да се получи без иновации и без активното участие и работа с младежта на Европа. Там е бъдещето. Очаквам България да има активна роля в този ресор. Той е важен.